съм да се отпускам. То това е целта. Опитай се да не криволичиш така, да караш в една линия и то там. Аз нарочно карам тук да мога да снимам. Ако ти дам ти да ме снимаш, можеш ли с една ръка да караш? Пак съм прецакан. Ама страшно, карай! Отговарил съм 4 буркана с тахън. Ще опитам без ръце. Все пак съм се учил на екстремни трикове с колело. Остана, бе, къде си? Боже... Така ли стана? Ма ти защото не ме слушаш? Казах ти, карай вдясно. Ме, точно това е да се учиш да караш в права линия. Добре се справиш. Браво. Можеш ли да минеш ел тук по средата? Не иска да правят моите предизвикателства. И това е комплекс приказките. Като дете съм си играл тук на тези. Да, това е много готвен. Мога да се откъсна няколко пера. Ето ги колелата, никой не ги е пипнал. Дано и тахана да е вътре.
но... Едно да мога така да ги се... Там можеш да се спуснеш. Аз едвам тук. Е, изпреварвана. Аз едвам тук. Стар пош. Нищо не му работи. Нито скорости. Нито спирачки. Даже и звънеца не работи като хората. Клиповете са от Маркуч. Ако направя с това колело едно спускане от този каньон, 100% ще се претрепам. Колелото ще се струши на поне на 5 парчета. Дори и е от тук, ако се спусна. Гледнете. Сигурно ще падна до пътя. Скълбета. Харесал съм се ендуро колело, така че има калинка тук, бе. Така че като заделя пари за колело, знам какво да си купя. Давай бързо, бе! Превари. Силен съм по надолнището. С тези скорости, бе. Чакай, ще дойда да ти помогна. Аз съм окей, ама. Направо краката ми не издържах. Мале, окърши китките тук на хора. Е, сега китките. Добре, че аз не се. Скърши.